Преди да станат част от Таласъми ООД, е трябвало да се изучат. Университетът за Таласъми има ли слизащи? Аз вече официално съм студент! Чакам този миг цял живот. Ще стана по училище! Здравейте! Ще направим обиколка, която ще ви ориентира кое къде! Елате в курса по импровизация! Олеле! Ще закъсне още първия ден! Запознанството. Вазовски, стая 319. Съквартирантът ти също учи за плашилище. Арчи, ела, момче! Беше зверско! Джеймс П. Саливан. Майк Вазовски. Ами след като се запознахме... Връждата. Ти не смяташ, че съм страшен? Ти дори не си в моята категория. Ръцете ти са колкото лицето ми! Невероятно е! Чато, успокой се. Извинете. Очаквай чудеса по плашене от мен. Ти ма и тапиш ли се? Момчета! О, страшно! Забавлявайте се! Аз ще послушам тук малко музика. През лятото. В университета. Отговор бе! Купа спаяци! Правилно! Ще му се стъжни светът на малкия всезнайко. Във всеки от нас има по едно малко чудовище. Плаш факторът е същинското измерение на чудовището. Ние сме върху! Не влизай там, опасно е! Отвори вратата! Какво правиш там? Не искам пак затвора! Мамо, бързо! Коланите! Откарвай! Някой иска ли дъвка? Дисни Пиксар. Университет за Таласъми. Той е като планина с козина! Дори не правя фитнес. Да, и аз! Не искам да ставам огромен! През лятото. Курсът започва този юни.